що се отнася до дарението, аз ще го изборя. Това са 2 броя пулсоксиметри, 1 брой инфузионна помпа за вливане на лекарства и хранителни разтвори в износните белица, 2 броя инхалатори и 8 броя кислородни палатки. Както каза доктор Цветкова, ние сме много благодарни за това, което до сега се е правило и имаме надежда, че в бъдеще все повече се увеличава броя на хората, които имат желание да помогнат. Лошото е, че ние се нуждаем от помощ. Би трябвало, реално погледнато, ние да се справим без тази помощ. Но доктор Цветкова тук ми е свидетел, аз мога абсолютно отговорно да заявя, че ако не бяха хора като тук до нас стоящите, с такава чиста съвест, с такова желание да помогнат, с такъв морал, говоря за и миналите дарители на това отделение, това отделение нямаше да бъде това, което е в момента. Така ли, доктор Цветкова? Тоест, замислете се, ако не бяха тези изключения в нашето общество, тези хора, пред които аз мога само да сведа глава, ние нямаше да бъдем толкова добре оборудвани, на толкова високо ниво оборудвани и нямаше да можем да гарантираме здравето и живота на всички бебета, дори най-тежки заболявания преминали през това отделение. Замислите ли се колко страшно звучи това? Ние се размислим, че причината е липсата на държава, а не е причината само в деградиралото общество. Да. То така не, че държавата е функция на обществото. Здравеопазването беше наред, нямаше да има нужда от дарение. Но аз през последните примерно 3 години наистина работим в изключително трудни условия. И аз не съм заявял, че въпреки, че спазвам изключително добро финансово състояние, ако тази година Здравна каса не се замисли за начин на финансиране на тези деца и на начин на финансиране на майчино и детско здравеопазване, ние вече, дори с помощта на тези хора, които ни помагат, ние няма да можем вече да се справяме реално погледнато. Защото не можеш да се грижиш 10 дена да спасиш един човешки живот, най-невръстният човешки живот, и накрая някой да ти каже, че закона ни позволява да ти бъде заплатено за това, което си свършил. Това е гавра, това е демагогия. За това говорих аз преди няколко седмици, защото имам такъв случай. Сега пак имам подобен случай. И сме имали в миналото такива случаи и за бъдеще пак ще имаме. И аз искам да попитам тези хора, отговорите от Здравната каса, от Лекарския съюз, които трябва да се грижат за нас, съответно като съсловие. До кога ще продължава това нещо? С високо дигната глава да идват при теб да ти заявяват: да, свършил се работа, обаче няма да ти бъде заплатено, защото един подпис липсва или защото закон е направен глупаво. Този въпрос искам да задам на хората, които правят законите за здравеопазването в България, които разпределят средствата към различните специалности, различните болници, и то много често несправедливо ги заделят тези средства. Абсолютно отговорно го заявявам това нещо. Най-накрая, кой ще въведе ред, поне да има, след като има малко средства, поне те да бъдат справедливо разпределени. А не да се окаже така, че доктор Цветкова и колежките ти спасяват на дете и накрая се окаже, че законите са такива, че ви не може да получите пари за това нещо. Няма как. И да се надяваме, че в бъдеще ще има все повече и повече дарители, които да чуят нашия зов и да ни помогнат. И се надявам, че това ще бъде така, защото в крайна сметка ние живеем с тази надежда, че ще можем да помагаме, да лекуваме жителите на тази страна. А ние пък лично се надяваме, когато имате такава апаратура, да имате и специалисти, които могат да оперират с нея.